Здравейте, братя българи! Ви по този начин ли възпитавате вашите деца да нападнат други деца? Как може тези момичета да накарат това момиче от едното, което да им цуни краката? Това е позор за България. Обръщам се към закрила на детето. Вижте какво става. До кога ние ще живеем със страх за нашите деца? Всеки родител седи и чака детето си да се прибере от училище в страх. Ние не може по този начин винаги да се опасяваме и да се притесняваме, когато има такива ученици. Днеска на тези деца, утре на моите деца, от други ден на вашите деца. България, събудете се! Ако беше от ромски происход, щяхте да посувате и да хукате и да казвате мангали. Сега какво правим? За мен тези деца трябва да бъдат наказани, изключени от училището си моментално. За мен те са живи паразити, както и тяхните родители.